Гледайте да припипате с следващи пречки. Водя. Като свирно настъпваме. Настъпваме. Оп, обръщаме се, тръгваме на другата страна. Бавно. Свирнали, пак сменяме посоката. Водя. Сменяме посока. Гледаме да не пипаме с ръце. Свирнали, сменяме. Сменяме посока. Свирнали, сядаме. Сядаме. Добре, изправяме се, настъпваме топката, правим кръгови движения. Кръгови движения с топката. Въртим топката, въртим с кръчето, точно така, кръгови движения. Така, сменяме с другото кръче,